разбрахте от заглавието. Ние ще ви покажа как се сложи скин на Minecraft Multiplayer. И така, нека започнем. Също искам да кажа преди това, преди да започнем, че само тия, които са се регистрирали в този сайт, могат да виждат скина ви и съответно вие да виждат техния. Така, нека преминаем. Линка ще го има отдолу в описанието. Ето тук е това. Чакайте да се върнем в началото. Така. Сайт се казва L.by. Влизате него и ето тук отдолу ще ви пише логин. Така че аз вече съм се логнал. Няма ще отново да го правя. След като го направите, ето виждате аз на своя лъска така скин. Сега ще промяте го малко. След като се логнете, натискате ето тук Skins. И те тук ще безлязват скиновете на L.by. Пък ако искате някои действия си го изтеглили от тук сайт, просто натискате Add Skin. И ето тук поставяте скина и той вече става като ваш собствен скин и го поставяте в мрежа. И те всички други може да го виждат. Но аз не го занимавам, аз сложил съм само един скин сега от тук. Това да се сложам аз. И по-датка може да направя още. И така. Например, как искам. То тук ви пише как да го направите, но направих това клипче само да ви покажа как да можете да си ги слагате такива глупости. Така. Натискате е просто ето това тук път он пише и той съответно главата се промени тук и ето сега гледайте пак ще се промени па окей път just because it's on the computer. Добре, този е заключен, не мога да го таквам и натискате просто е това тук и той ви се смея. На всеки скин когато натискам тук само ще бъдам, защото той не става явно е затворен или нещо и той ви се смея. Затова ако искате да си ги запасите в това сейвит, не искате и това купче и те запамитават ето тук вътре. Аз съм запазвал няколко косвени скина, които ми харесват на мен лично. И затова сега ще пробвам с това да го видя какъв е. И глежда ми готин. С билата ударя. Така. За да ви тръгне скина, трябва да натиснете ето тук. Dollouts. И съответно да се изтеглите не L.by Skin System. Ми е това. TL. Натискате това, Download е хивесен и той ще ви се стигне тук долу. Предполагам всички знаете как се инсталирате нещо. Затова се инсталирате, аз няма да показвам сега, защото не ми се занимава. И натискате и тази икона ще ви излезе тук. Натискате натиснете, то ще ви се отвори ето това прозорче тук долу. Няма го избирате ето това, после Manage Accounts. После плюсчето и ето тук ще ви излезе L.by Skin System. Искате него, после логвате, искате това и то съответно ще ви отвори в Google Chrome или на Mozilla, каквото използвате и то ще ви излезе тук да се логнете. Но сега няма да го правя, казвам, но и то ще ви излезе ето това тук. Yuan Games. Изберете него, изберете коя версия да играете, има ги с всичките и искате Instant Game. И ще се видим след малко да ви покажа как е станал. Здравейте, днес сме в играта, като виждате, да, също кажа, че това става за всеки сервер. За това аз сега ще вляза в ето, дай ще видим в това. За да не видите паролата ще го справя и снимам пак ще почнем. Ето вече се лопнахме, като виждате и това е сервера на мене ми цепи, както виждат играчките ми още и заредива даже. Тук тук ви пише SkyWars. Ще сложа IP-то на сервера, ако искате с нас да играете. Искате да играете с нас, да. И ето как тук изглежда скидови. Ето моя вече станал. Това няма да променям, защото изглежда много як. Даже моите си видео правя зници. И цяло това нещо ми харесва на мен, защото може да слагам който си скин искам, може да сложиш някакви даже идиотски скинове. С ни приятели много се смехме. Брат ми сега и вече се смея, брат ми сега така прави да идиош. И той също има който си скин, накрава с... Знаем какво става, дай едно селфи. И това е всичко от този видеоклип. Абонирайте се канала ми, наследите към макта за моите мислите. И ако искате някакъв път, пишете в коментарите, може да направя клип на Zula или на нещо, което вие искате. Трябва да видя само
Още то. Моче. Там вижда само това ще то. Ето. Този сервер също много ме харесва. Играем с 5 ми вътре. Ще сложа линкът на другия сервер. Спасава. Другия сервер. И това е. Пак казвам, това скинът ви може да го виждат само тези, които са се регистрирали в Alibi. Затова го предложите на приятелите си, ако си хотите да виждат как скин сте. И това беше всичко от мен. Ще сложа, пак казвам, всичко отдолу. Може да намерите мен в мрежите ми, Instagram и Facebook. Скоро мисля да правя един стрим, ама не знам кога ще бъде, когато не съм време и дядам. И благодаря, че ви гледахте. Raindrops, drop top, top smoking, no cooking the hot pot. I keep fucking on your bitch, yeah, that.